Здравейте! Наситени на лоши новини и напрежение са последните часове. Двама военни загинаха след падането на военен хеликоптер близо до Пловдив. Социалният министър Бисер Петков престоя в оставка, но за кратко. Днес премиера го възстанови на работа от Турция, където се срещна с колегата си Бинали Йылдырым. Така Бисер Петков се оказа министърът с най-кратка оставка, а колегата му от вътрешното ведомство Валентин Радев обяви, че не възнамерява да напуска заради убития беглец от затвора. По този повод от БСП обявиха, че ще внесат вот на недоверие срещу кабинета заради сигурността. Започваме от трагичния инцидент в Пловдив. Техническа повреда е най-вероятната причина за катастрофата на военния хеликоптер Ми-17. Четвърти полет за деня. Летял над 3 часа, отчетоха военните. За екипажа обаче полета е бил първи. Изключително малък престой във въздуха за тази година са имали и тримата военни. Стана ясно от думите на командващия военновъздушните сили генерал Цанко Стойков. По стандартите на Алианса, налетите трябва да бъдат 180 летателни часа годишно. За тази обаче загиналите български пилоти имат по 17-18 часа във въздуха. Условията, при които са изпълнявали полетите, са били подходящи за тяхното ниво на подготовка, което е наистина високо. Подготвени са били, не са прекъснали този вид подготовка, изпълнявали са тази задача и друг път. Бих казал, че са имали една нормална натренираност и това е, което мога да ви кажа към момента като обща информация. Данните за въртолета, както чухте, са също излезли от ремонт с много малко авиационен налет, направен от ремонта. Така че машината е била подготвена в изправност и наистина за конкретните причини ще очакваме съобщение от работата на назначената комисия. Този повод президентът Румен Радев призова да се потърси политическа отговорност за взетите до момента решения, които са довели до инцидента край Пловдив. По думите на държавния глава, лобизмът убива, като всеки взел решение в полза на корисни политически интереси, трябва да бъде отговорен за действията си. С това изказване Румен Радев даде насока на прокуратурата, която може да се самосезира за политическо престъпление. Ето какво още коментира държавния глава и военния министър Красимир Каракачанов, които посетиха в болницата оцелелия военнослужещ от фаталния полет. Крайно време е да се потърси отговорност от онези политици, които, преследвайки корисни политически интереси, с своите решения излагат на риск живота и здравето на нашите военнослужащи. Крайно време е да изберем, че това е изключително сложна и отговорна дейност. Трябва да има повече военна експертиза, трябва да има средства, трябва да има дълновидни решения. Защо спряха модернизационните проекти в армията? Това, което те направиха, има отношение не само към новите проекти. Те ще бъдат забавени с около 2 години, но по-скъпи цени на придобиване, това ще го видите по офертите, които ще получим и вече се получават. Това означава повече средства вложени в стара техника, която няма съвместимост и няма способности. По-малко средства за подготовка. Та армията отново отдавна е заложник на политиката. Заложник на празни приказки и на безхаберие от 28 години. Защото освен рязане и съкръщаване в армията и приказки, че не ни трябват пари за ново въоръжение, за модернизация или за поддръжка, се стига до подобни неща. Макар че, пак казвам, в конкретния случай имаме за две години два подобни инцидента. Миналата година с Пантера става въпрос за нов хеликоптер. Тук в конкретния случай става въпрос за хеликоптер, който е минал на ремонт. Той е, може би, най-новата от старата техника. Октомври 89-та година е получен и е влязъл на въоръжение в българската армия. Полковник Димитър Недялков, преподавател от Военната академия в студиото. Добре дошли, полковник Недялков. Дайте да минем конкретно по темата. Обяснете точно какво от това, което знаете, естествено, което ви е известно на вас, се е случило в вчерашната фатална вечер. Това, което ние знаем от оцелелия инженер, е, че
последното нещо, което той си спомня, е, че издърпвал въжето от хеликоптера, когато са били на много ниска височина и за около 2 секунди хеликоптера е паднал. Да, защо? Това е... Това е не, те причините се разследват за това, което се е случило, така че това е, това е ситуацията, това е явно някакъв особен случай в Полент, за което двамата пилоти не са имали абсолютно технологично време да оценят обстановката и да реагират на, на ситуацията. Всичко се е случило много бързо. 2 секунди не са достатъчни, а и височината не е стигнала. Най-вече това са основните причини за, за подобния край на, на ситуация. Заговорихте обаче по-рано през деня за стабилизираш опашния винт всъщност. Обяснете какво точно имате предвид. Възможно ли е повреда в него да е причина за тази катастрофа или по-скоро това, което повече от очевидно се вижда, че ниската височина, липсата на време и може би малкото летателни часове отново са причина. Те са, те са комплексни причините. Това всичко, което го изброихте, това, това е част от цялата ситуация. Разбира се, най-сериозното, за което трябва да говорим, може би, в тази ситуация, при този трагичен край, и това, което трябва да бъде предмет на бъдещо обсъждане и на мерки, които трябва да бъдат взети, е всъщност летателната подготовка на екипажите, часовете, които те трябва да правят във въздуха. Това е нещо, което трябва да се регулира в перспектива и те наистина да правят достатъчно часове. Какво означава да се регулира? Нали? Всяко правителство и всеки министър на отбраната обяснява, че се опитва да го регулира. В крайна сметка се оказа, че двамата военни са имали 17 часа от нужни 180 на година. В средата на годината те дори не са направили половината от тези, които се искат от тях. И да обясним още малко за тази маневра, защото е важна. Казва, че положението, в което е бил този хеликоптер, е доста важно да имаш опит все пак, за да го овладееш. Нали така? Да, разбира се, но това са, имайте предвид, че едни от подготвените екипажи. С 17 часа са от подготвените екипажи. Това са летящи екипажи. Чудесно. Да, не е чудесно. Това е, това е ситуацията и пак казвам, това е нещо, върху което трябва да се мисли в перспектива. Има се предвид, когато говорим за тия неща, че трябва да има достатъчно изправни машини, за да се лети. Особено за младите пилоти, които трябва да трупат опит, да трупат навици, летателни навици. И които почти инстинктивно в подобна ситуация трябва да реагират на ситуацията, за да оцеляват и да си изпълняват нормално задачите. Това е положението. Приемате ли политическите обяснения, тези в които се казва, че ето няма, има толкова много други сектори, които трябва да се дадат пари, защото да даваме за военните? Виждате в момента и в парламента имаше подобен дебат. Въпреки, че проектите за модернизация минаха, но все пак ние сме ги виждали да минават много години подред, така че дали сега ще стигнат до финала, още не е сигурно. Вижте, за, за мен това е нелепо. Защото това са екипажи, които са призвани и на практика е така, по най-бързи адекватен начин да реагират при определени кризи. 2/3 от задачите на тази авиобаза са свързани с условията на криза, условията на мир. Да спасяват нас. Абсолютно. И това се прави ежедневно. И хората са свидетели на редица случаи, в които се спасяват от тези момчета, се спасяват хора, изгубили се, гасат се пожари. И всичко това трябва да се изпълнява при тази мизерна наработка, при липса на, на резервни части, липса на изправни машини. Добре, какъв е, е конкретният проблем? Ето виждаме, че това е бил четвъртия екипаж за този ден на този хеликоптер. Значи, очевидно, 4 екипажа могат да минат за един ден, тренират. Какъв е другия проблем обаче, за да не могат те всеки ден да си правят своите тренировки, така че да бъдат безопасни за нас, защото ние сме на земята и това, което се случва с тях, за съжаление, трагично, може да се случи с някой на земята, нали така? Вие сама го казахте и тук е много пъти се повтори като пример, 180 часа на година. По стандартите на НАТО, във всяка една авиобаза трябва да летят всички машини или най-малко 70% от тях. Тоест, ако базата разполага с 40 въртолета, примерно в дадената ситуация, към 30 въртолета трябва да има изправни. И те трябва да правят приблизително между 200-250 часа на година, което в България не се случи отдавна. И това е една от причините голяма част от хората да напускат военната авиация, защото се демотивират и да няма подготвени екипажи. Аз и сутринта го казах, че това е, тъй като подготвените екипажи в България са твърде малко, това е загуба и за държавата, така е, да. Не само за системата. Защото на тия хора сме разчитали. И това, че ги няма,
изключително много влияе на способностите на базата да реагира при кризисни ситуации. Обяснете, какво ситуации няма, какво не е достатъчно обаче в момента, например, за вълновъздушните сили? Няма вертолети. Няма вертолети от една страна. Няма самолети. Има ли гориво? Еми, то не достига. Общо взето недоимъка, така е направена системата в момента в България, че нивата на изправна техника, на боеготова, боеспособна техника, както ние го наричаме, това е техника, която се използва в условията на мир, пак да кажа, се поддържат на много ниско ниво. Много далеч от нея, 70%, защото много хора казват, ние сме държава от НАТО, споменават определени членове от договорите, които ние трябва да спазваме, но това не се спазва. А ние сме член на НАТО от 2004 година. И сме много под тези прагове. Тази връзка президента така призова да има някакво разследване на отговорните и на тези, които са взимали решения през годините, за да може по някакъв начин те да понесат своята вина за това, че даваме жертви в мирно време. И то не при първи подобен инцидент, за съжаление. Къде е обаче проблема? Доколко колективната отговорност в Министерството и в Министерския съвет пречи за това да се назове и да се посочи конкретния виновник? И според вас, има ли прокуратурата начин, по който да установи кой през годините какви решения е взимал, така че да се стигне до подобни инциденти? Според мен съществува такава възможност. Но трябва да се тръгне от, може би, от 1994 година. Ако искат от 90-та да тръгнат. Може и от тогава. Да. Защото от 90-та година всъщност ние получаваме последните вертолети Ми-17. Зрителите трябва да знаят, че между 75-та и 90-та година българските военно-въздушни сили бяха превъоръжени напълно. Нямаше не само балканска, но и по-голяма част от европейските държави не постигнаха този успех. И голяма част от тая техника с огромен остатъчен ресурс беше на практика ликвидирана. Така че тези, които са го правили през годините, нямат оправдание за нанесените щети. Е как няма? Основното оправдание у нас е, че е политическо решение и до там спира всичко. Сякаш политическото решение оправдава жертвите и оправдава рисковете, на които сме изложени всички ние. Ами аз не намирам това за основателно оправдание. Нека да се оправдават тези, които искат, но в край на краищата резултата е тоя, който го имаме. Няма подготвени екипи. Тези, които са горе-долу подготвени пред по 17 часа, за съжаление, и завършват доста драматично. Не дай си Боже да има повече такива случаи. Вървим към финал на разговора, затова ще ви помоля за едно сравнение. Инцидента от миналата година, който беше отново по време на учение, и този от вчера. Имат ли нещо общо помежду си, освен видимото, ниската височина, на която е летяно, и очевидно невъзможността да бъде така овладяна машината? Общото е липсата на достатъчно ресурс, на достатъчно техника да се подготви съставът във военно-въздушните сили. Това е общото. И върху това трябва да се работи. Защото във всяка една система, особено за система, която касае работа във враждебна среда, каквато е авиацията във военно-въздушните сили, основният фактор това е човешкият фактор. Ние можем да си купим безброй самолети и вертолети, но в крайна сметка те ще седат на земята при условие, че нямаме подготвени кадри. Това е. Или тези, които са там, няма изобщо как да се подготвят дори. Защото ние сме купили, както каза, пак трябва да цитирам Радев, ставаме жертва на комисионерите, тези, които сключват конкретни сделки, за да вземат своята част от парите, а тези, които трябва да работят, всъщност са на земята. Ето, имаме кугари. Те са нови. Но и там процента не е висок. Процента на кое? На работеща техника, на изправна техника. Тоест, ние приключваме с сключването на договора за покупка, продажба на самата техника. А това, че тая техника трябва да продължи да лети и да служи на държавата, така както е планирано, като че ли остава в страни от основния предмет на дейност на голяма част от хората, които са авторизирани да осигуряват подобно състояние. И в този смисъл и сега трябва да подкрепим усилията на Министерство на отбраната, техниката, която имаме. Тя е способна и може да служи още дълго време на България да бъде възстановена и да бъде приведена в състояние, в което ние можем да използваме пълноценно. Не е ли това обаче харчене на пари на вятъра? Или вие казвате предположение, че другия вариант е да няма нищо?
И това е нещо. Така ли трябва да излиза? Не, вижте, аз сутринта влагане дадох... на средства в техника, която е несъвместима с стандартите. Тя може да стане съвместима. Да, това го слушаме от около 10 години, ама защо не става? Включително има в България и сега се... там ли, защо не става? Ми, не знам, това вече може би трябва други да поканите тук да говорите на тая тема, но... Сега и на изложението, военното изложение в Пловдив, има български фирми, които могат да приведат тая техника в съвместимо състояние. Да не говорим, че когато става въпрос за Ми-17, това е вертолет, който се купува от американците, включително за техните специални части в Афганистан. Така че никакъв не е проблема тая техника да служи и в рамките на НАТО и европейските структури. Но и доказват, няма никакъв смисъл да влагаме пари в това и да я правим съвместима с изискванията на НАТО, защото те са стари и скоро трябва да ги изведем от експлоатация от една страна. Самолетите F-16 са създадени в средата на 70-те години. Никой не говори Съединените щати, че това са стари самолети. B-52 е самолет, който е сега съществуващите в Съединените щати, са произведени началото на 60-те години. С решение на Конгреса това нещо ще служи на Съединените щати до 2036 година. И никой не казва, че това е стара техника. Щом нещо народа е дал пари за това нещо, то съществува, може да бъде модернизирано, може да бъде привеждано в състояние. Разбира се, това е преценка на специалистите. Защо да не служи? Трябва да бъдем рационални при вземането на подобни решения. Защото България достатъчно направи за съкръщаване на примерно на самолети МиГ-23, чисто нови Су-22 бяха унищожени. Су-22 в Полша ще лети до 2035 година. Освен да бъдем рационални, тъй като вече не сме финал на разговора ни, е хубаво така да знаят тези, които взимат пък и решенията, че носят някаква отговорност. Защото това е някаква пък гаранция за обществото и обществените средства, че се харчат по предназначение. Нали така? Еми, в България може би не се разбира по този начин. За съжаление. За съжаление. Завършваме така разговора, но т.е. продължение. Благодаря ви много за разяснението, което дадахте полковник Димитър Недялков на гости в студиото.